Какво да правя при киселини, газове, оригване, болка, повръщане, запек и диария? Храносмилането се влошава с напредването на възрастта. Лошото храносмилане се предизвиква от преяждане, злоупотреба с алкохол, често използване на лекарства и вредни храни и хранене под стрес. Какво да направите, за да подобрите това състояние? Първото важно нещо е, че това състояние може да бъде коригирано, като се изключат всякакви синтетични преработени храни и се заменят с домашно приготвена храна и прием на повече плодове и зеленчуци. Второто важно нещо е прием на костен бульон с зеленчуци, който съдържа аминокиселини, минерали и витамини. И трето, прием на хранителни добавки като омега-3, 6 и 9, масни киселини, куркума, пробиотици и гел от алоe вера. Ако не успявате сами, може да се запишете за онлайн консултация на сайта ми Биозона Здраве или коментирайте в коментар консултация. Ще се радвам да ви помогна.